это и целая карта на продус. Супер. А это момент. Хаус Колорад. Това е царя сигурно. И отгоре красивата гледка. Ще видим какви са и цените, какви супермаркети има. И този замък, който ми харесва много. Много готин. Ето това е центъра. Хотел Резиденс. Този замък много ми харесва. Искам го. Искам си замъчето.